Здравейте и весели празници на всички! Не съм качвала видео от доста отдавна, за което се извинявам. Ще се постарая от тук нататък да си качвам видеа, както обикновено, на около 2 седмици. А сега да преминем към днешния случай, а именно Гари Хайдник, или по-известен като Избата на смъртта. Гари Майкъл Хайдник е роден на 22 ноември 1943 година в щата Охайо. Той имал и по-малък брат на име Тери. През 1946 година родителите им се развели и двете момчета живеели за кратко при майка им, а след това се преместили при баща им и новата му съпруга. Още в самото начало момчетата не се разбирали добре с новата съпруга на баща им, за което той ги наказвал жестоко. Според техни твърдения тя е била типичната зла мащеха. Нощем Гари се напикавал често, баща му се присмивал и провесвал напиканите чершафи през прозореца, за да може всеки, който минавал оттам, да ги види и да му се присмива. Когато Гари правил бели, баща му го провесвал него самият през прозореца за назидание. Гари паднал от дърво, щупил си черепа и получил черепна деформация. Според някои източници, инцидентът довел до сериозни поведенчески отклонения. Той бил отличен ученик с коефициент на интелигентност 148, но срещнал много подигравки от страна на своите връстници заради деформираната си глава. Гари смятал, че за да компенсира физическите си недостатъци, той трябвало да стане богат. Малко след като навършил 12 годишна възраст, той започнал да се интересува от финанси и разказал на всичките си съученици, че един ден ще стане не само милионер, но и най-заслужилият войник. Когато Гари бил на 14 годишна възраст, баща му помогнал да влезне в една от най-уважаваните военни академии Стонтън в Вирджиния. Той се справил отлично в академията, но го изключили заради невзети психологически тестове и е бил изпратен отново при баща си. Гари се местил от колеж в колеж и най-накрая, на 17 годишна възраст, е постъпил в армията. В армията отново се справи отлично във всяко начинание и Гари взел решение да кандидатства за пост за военна полиция, но молбата му е била отхвърлена заради невзетите психологически тестове. След това е бил изпратен в Тексас като военна медицинска сестра. Гари използвал спестените пари, които е имал, и станал лихвар. Но през май 1962 година лихварският му бизнес е бил съсипан заради внезапното му преместване в Западна Германия като санитар в 46-та арменска болница. Можете да си представите, че Гари е бил, меко казано, в бесен. Той имал да събира около $5000 дългове, които най-вероятно няма да може да събере заради новото си местоположение. През същата година Гари е бил диагностициран с психическо разстройство и са му изписали силни транквиланти. В крайна сметка той е бил върнат обратно в щатите и 3 месеца по-късно е бил освободен с почити от армията и получил пълна пенсия заради психичните проблеми. Гари официално е бил диагностициран с шизоидно личностно разстройство. Гари останал без работа и не след дълго постъпил в психиатрия. Там той разбрал, че голяма част от проблемите му идват от неразбирателството със семейството си. След като е бил изписан, той се върнал в Кливланд в опит да изглади отношенията с родителите си, но те го отхвърлили и той заминал за Филаделфия. Майката на Гари се разболяла от рак и на 30 май 1970 година тя се самоубила, като изпила бутилка с живачен хлорид, която взела от фризьорският салон, в който работила. Тези събития се отразили много зле на Гари и не след дълго той самият се опитал да се самоубие, но безуспешно. Всъщност това не е последният опит за самоубийство. Неговите методи са били най-различни: дъвчене на счупени стъкла, обесване, предозиране с лекарства
и каране на мотоциклет срещу камион. След 2 неуспешни опита за самоубийство, той отново е бил хоспитализиран в психиатрия. По това време братът на Гари, Тери, също е бил хоспитализиран в психиатрия. Явно психичните проблеми в семейство Хайдник са били наследствени. С всяко приемане в психиатрията, Гари вместо да се подобрява, той се влошава все повече. Отказал да комуникира, да се къпе, трябвало да го принуждават. Също е изпадал и в маниакални състояния. Въпреки, че не е показвал кой знае какви подобрения, лекуващите му лекари са преценили, че той е започнал да се справя с агресията и са го изписали от психиатрията. Малко след като Гари е бил изписан, той е отишъл при брат си и го прибил жестоко с дъска. Докато го налагал, му обяснявал какво ще се случи, ако той умре от побоя. Ще сложи тялото му във вана пълна с киселина и ще гледа как тялото му се разлага бавно. Единственото нещо, което притеснявало Гари, е, че киселината може да разяде тръбите на канализацията. Ако това е човек, който се справя добре с агресията си, не ми се мисли за човек, който не се справя добре. Слабостта на Гари е била жените, като предпочитанията, които е имал, е да са афроамериканки и умствено изостанали. Това му давало повече контрол над тях. Когато една от първите жени на Гари забременяла и родила момиченце, той бил на 7-то небе, но не задълго, защото тя го напуснала и с нея взела и дъщеря им, и нищо чудно, той се държал ужасно с нея и останалите си жени. Оковавал ги с белезници, биел ги, унижавал ги сексуално и ги държал гладни. През 1976 година Гари за първи път се сблъскал със закона. Той притежавал имот в Западна Филаделфия, който бил дал под наем на Робърт Роджърс и неговата приятелка. Тя създавала проблем и Гари решил да се разправя с Робърт. Един ден въоръжен с пушка и пистолет, влезнал в къщата, докато наемателят бил на работа, скрил се в мазето и го изчакал там. Когато Робърт се прибрал, двамата се скарали, Гари насочил пистолет в лицето на Робърт и стрелял. За щастие, отраскал само бузата му. Полицията пристигнала, арестувала Гари и му повдигнали обвинение за нападение и притежание на незаконно оръжие. Но незнайно защо, 2 седмици по-късно обвиненията са били свалени и Гари е бил пуснат на свобода. 18 месеца по-късно Гари отвлякал сестрата на своя приятелка и е затворил в апартамента си. Полицията я е намерила заключена в мазето на Гари и я върнали обратно в психиатричната клиника. При направен преглед е установено, че бедното момиче е било изнасилено вагинално и анално и заразено с гонорея. Гари е бил арестуван и обвинен в отвличане и изнасилване. Той е отказал защита от адвокат и сам се защитавал в съда, като пледирал невинен, но съда го осъдил от 3 до 7 години затвор. При направен психиатричен преглед е установено, че Гари страда от психично разстройство и затова по-голямата част от присъдата си е прекарал в психиатрия. Но през 1983 година психиатрите допускат отново поредната грешка да го освободят с обещанието да бъде наблюдаван. Малко след като бил освободен, неговата приятелка Анжела Дейвидсън изчезнала и до ден днешен никой не знае къде е. Но Гари до последно отричал да имал нещо общо с изчезването й. Въпреки това, той останал заподозрян. Гари искал да си намери, както той сам твърди, ориенталска невеста и то тя да бъде девствена. Той се свързал по имейл с филипинката Бети Дисто и е убедил да замине при него в щатите. Те се разбрали, щом тя пристигне, веднага да се оженят. Когато Бети пристигнала в щатите, Гари е завел в домът си и показал стаята. Тя останала потресена, когато видяла, че в леглото й спи бавноразвиваща се жена. Но Гари е успокоил, че всичко е наред и че това е наемателка и няма от какво да се притеснява. В крайна сметка на 3 октомври 1985 година
Гари и Бети се оженили. Първоначално Гари се отнасял много добре с нея, правили планове за бъдещето, за деца, но един ден, когато Бети се върнала от пазар, заварила Гари да прави секс с 3 жени едновременно. Ужасена, Бети му казала, че иска да се върне в Филипините и той да й закупи билет, тъй като тя не разполага с никакви пари. Гари й отговорил, че той е шефът и ще прави секс с колкото си жени иска и може да забрави за завръщането си в Филипините. Нещата се влошили повече за Бети. Гари продължавал да води най-различни жени и правил секс с тях в нейно присъствие. Ако тя се е възпротивила, той е прибивал жестоко и е принуждавал да готви за него и любовниците му. Заплашвал я е, че ако се опита да избяга, ще я намери и ще я убие. Един ден през 1986 година Бети не издържала и се противопоставила на Гари, който довел за пореден път жени, за да прави секс с тях пред нея. Той я прибил жестоко, изнасилил я вагинално и анално и я заплашил отново, че ще я убие. Бети познавала само Гари и негови приятели, затова тя е била принудена да се обърне за помощ към членовете на филипинската общност. 4 дни по-късно тя му казала, че отива на пазар и с помощта на филипинските власти избягала. 2 седмици по-късно Гари е бил обвинен за нападение и изнасилване. Но за негов късмет обвиненията са били свалени, защото Бети не се е появила в съда. Гари, който все още безумно мечтаял да има деца и да бъде глава на семейство, е бил готов на всичко. В нощта на 26 ноември 1986 година той излязъл да търси поредната си жертва за оплождане. Джозефина Ривиера е била чернокожа проститутка. По-рано същия ден тя се скарала с приятеля си Винсънт Нелсън. Тя решила да излезне, да поработи, да изкара малко пари и да се прибере, което е било най-огромната й грешка, защото събитията, които са се случили тази вечер, са оставили траен отпечатък в живота й. Гари, който карал сивия си Кадилак, забелязал Джозефина. Той отишъл при нея и поискал да се възползва от услугите й. След като уточнили цената, която била $20, тя се качила в колата му. Двамата отишли в домът на Гари на улица Норт Маршал. Това, което направило силно впечатление на Джозефина, е, че ключът, с който отключва вратата, е бил срязан наполовина. Когато го попитала защо, той отговорил, че другата половина на ключа е в ключалката на вратата и това е защитна мярка срещу крадци. Той й предложил да гледат някой филм, но тя искала да приключат възможно най-бързо и да се прибере. Затова му отказала. Когато Гари видимо се подразнил от отказа й, тя го излъгала, че не може да остане цяла нощ, защото трябва да прибере дъщеря си и той се съгласил. След като правили секс, Джозефина успяла да облече само блузата си. Гари е нападнал и е закопчал с белезници и е завел в мазето. Там я хвърлил на стар матрак и я предупредил да не се съпротивлява, ако не иска да бъде прибита жестоко. Оковал ръцете и краката й с вериги. Гари легнал до полуголата Джозефина, положил глава в скута й и заспал спокоен, че намерил първата си секс рубиня. След като Гари се събудил, започнал да копае дупка в земята на мазето, докато обяснявал на Джозефина, че възнамерява да изкопае толкова голяма дупка, че да побере 10 жени, които да му ражат деца. И тъй като те няма да дойдат доброволно при него, ще се наложи той да ги отвлече и да ги държи на сила там. Гари прекъснал копаенето, излезнал от дупката, изнасилил Джозефина, усмихнал се самодоволно и се качил горе в къщата. Джозефина успяла да разхлаби оковите и се опитала да избяга през малко прозорче от мазето, но се заклещила наполовина. Тя започнала да крещи, но Гари и чул писъците, усилил радиото и я прибил жестоко.
Втората жертва на Гари е Сандра Линдзи. Тя е била умствено изостанала и е живеела в дом за специални грижи. Също като Джозефина, тя е била чернокожа. Всъщност, Линдзи и Гари се познавали от няколко години. Той често я посещавал в дома, грижил се е за нея и е карал да се чувства добре. При посещенията си те правили секс и тя забременяла от него. Семейството й е било на мнение, че най-доброто за нея и детето е тя да направи аборт. Въпреки многото убеждения в противното от страна на Гари, Линдзи направила аборт. Един ден Гари отвлякал Линдзи и е оковал полугола в мазето си при Джозефина. Когато семейството й разбрало за изчезването й, те започнали често да ходят при него, за да я търсят. Той я принудил да напише писмо, което гласяло, че е добре и е напуснала града и да спрат да я търсят. За да изглежда по-достоверно, Гари изпратил писмото до семейството й от Ню Йорк. Изнасилванията ставали все по-чести, а мъченията все по-ужасни. Той ги провесвал за двете ръце от гредите на тавана, а понякога ги провесвал само за едната ръка и ги оставал така с часове. Болката, ужасът и срамът били ужасяващи за двете жени. Те били затворени в плен от няколко седмици, но Гари понякога забравил да ги храни с дни. Държал ги полуголи, за да му бъде по-удобно да ги изнасилва. През декември Гари се запознал с третата си жертва, 19-годишната Лиза Томас. Той е завел на вечеря, обещал и нови дрехи, купони и забавления. Гари я убедил да отидат в домът му, за да изпият бутилка вино. След като опоил и я изнасилил и както останалите му две жертви, и оковал полугола в мазето си. Няколко дни по-късно Гари намерил четвъртата си секс-рубиня, 23-годишната Дебора Дъдли. Тя се оказала доста борбена, упорита и силна. Дебора не се дала без бой на Гари, но за съжаление и тя се озовала в мазето на Гари при останалите три заложнички. С изминаващото време Гари започнал да се привързва все повече и повече към Джозефина. Той започнал да се държи по-добре с нея. Позволявал и да спи с него в спалнята му, да се хранят на една маса, даже и позволявал да пази останалите момичета, когато той е извън къщата. Най-странното е, че сякаш Джозефина е изпитвала благодарност към Гари и също се е привързала към него. Дали това е било стокхолмски синдром или просто се е преструвала, за да не бъде прибивана като останалите, не знам. Изнасилванията и побоите продължавали ежедневно по няколко пъти на ден. Гари ги принуждавал да му правят орален секс. Храната, която получавали, е била вода и хляб, и то не всеки ден. Понякога Гари забравил да ги храни с дни, а друг път им давал стари мухлясали и развалени сандвичи и накрая започнал да ги храни само и единствено с кучешка храна. Хигиената при момичетата е била, меко казано, лоша. Той им давал мокри кърпи да се позабършат и в редките случаи им е позволявал да се изкъпят в неговата баня, но веднага след това са били изнасилвани. През януари Гари се здобил с петата си жертва Джаклин Аскинс. Когато се оттекчавал и карал момичетата да правят секс помежду си, докато ги наблюдавал отстрани. На 26-я рожден ден на Джозефина, Гари закупил китайска храна и шампанско и ги занесъл на пленниците си, за да се почерпят. Можете да си представите отзверели от глад и немощни момичета как са се нахвърлили върху храната. Буквално е било борба за оцеляване, а Гари спокойно е стоял отстрани и е гледал ужасяващата гледка, докато се е пил спокойно от чашата с шампанско. На 7 февруари денят е бил събота.
Гари забелязал, че Сандра се опитала да премести шперплата и тежестите, които покривали дупката в земята. След многото побой, Гари решил, че тя заслужавала по-голямо наказание и е провесил за едната ръка от тавана и е оставил да виси така 2 дни. След като освободил, Сандра била в безсъзнание и състоянието й започнало да се влошава. Тя започнала да повръща и отказвала да се храни. Понеже Гари имал съмнение, че тя е била бременна, не е можел да допусне тя да умре и започнал да я тъпче с парчета хляб, като движел челюстта й и я карал да преглъща на сила. Когато тя оказвала и най-малка съпротива, Гари я е обиждал, удрял, крещял. В крайна сметка Сандра починала на следващата сутрин. Останалите момичета се опитали да я спасат, но за съжаление е било безуспешно. Когато Гари слезнал в мазето, проверил за пулс и когато не открил такъв, взел тялото на Сандра на едно рамо и изчезнал с него на горния етаж от къщата. Гари разчленил тялото на Сандра, като главата я е сложил в тенджера, за да я свари, гръдният кош го опекал във фурната, а крайниците ги е замразил. Той повикал двете си кучета и им дал част от костите. За ужас на останалите момичета, едно от кучето е слезнало долу в мазето, като в устата си е държал кокъл, по който е висял част от месо. Той легнал пред момичетата и започнал да глозга кокъла. От къщата на Гари започнала да се разнася ужасна миризма и съседите повикали полиция. Когато полицаите почукали на вратата на Гари и го попитали за миризмата, той отговорил, че предната вечер е изгорил вечерята си и от това е ужасната миризма и те му повярвали. Гари смлял част от месото и го направил на кайма, като го смесил с кучешка храна и го дал на 4 си пленнички. Момичетата са яли от тази храна и са нямали никаква представа, че ядат от тялото на Сандра. Гари никога не е признавал да е ял от това месо, от тялото на Сандра, но според мен това не е вярно. Момичетата започнали да планират как да се измъкнат. Те решили, когато Гари слезне в мазето, да го нападнат и след това да избягат. Но за съжаление планът им бил осуетен, защото Джозефина му разказала за целият план. За назидание Гари слезнал в мазето, провиснал момичетата от тавана за ръцете, с изключение на Джозефина, след това напъхал найлонови торбички в устата им и ги облепил с изолир блант. Взел отверка, напъхал я в ушите им и им спукал тъпънчетата. Гари приемал Джозефина повече за партньор, отколкото за пленница. Въпреки целият ужас, който се е случвал в мазето на Гари Хайдник, Дебора е продължавала да бъде непокорна и да се съпротивлява. Затова Гари е решил да я накаже, като я отвързал и я качил горе в къщата си. Той показал отрязаната глава на Сандра, както и изгорелият гръден кош и замразените крайници в фризера си. С това той искал да й даде урок и да й покаже какво ще й се случи, ако тя продължава да бъде непокорна и продължи да не се подчинява на извратеният му ум. На 18 март Гари е решил да вкара и електричество в мъченията си. Той накарал Джозефина да напълни дупката в мазето с вода. Оковал с белезници останалите 3 пленички и ги бутнал в дупката. Покрил я с шперплат и пробил 2 дупки в него. Вкарал 2 оголени жици. Жиците се опрели в оковите на краката на Дебора. Тя получила силна конвулсия, малко след това починала. Малко след смъртта на Дебора, Гари извадил момичетата от дупката, качил се до къщата,
Взел лист и химикал и накарал Джозефина да напише датата, часа, а след това да опише подробно смъртта на Дебора и да се подпише. С написаното тя се съгласява, че е негова съучастничка. Гари оставил тялото на Дебора цяла нощ в мазето с Лиза и Джаклин, а Джозефина я е взел горе, за да спи с нея в спалнята му. На следващия ден увил тялото на Дебора и го сложил в фризера. 4 дни по-късно, с помощта на Джозефина, занесли замразеното тяло на Дебора до колата и го захвърлили в гориста местност извън Филаделфия. Гари толкова много се доверил на Джозефина, че извеждал навън, водел я по ресторанти, купувал и нови дрехи, както и подаръци. Няколко дни по-късно, през 1987 година, Гари Хайдник е извикан в съда. Бети Дисто, нали я помните, неговата ориенталска невеста, е завела дело срещу него за издръжка. Оказало се, че малко след като е избягала, тя разбрала, че е бременна от Гари, родила детето и решила да заведе дело срещу Гари Хайдник за издръжка. Гари решил да се здобие с нова заложничка. 2 от тях вече са мъртви, а Джозефина му е била вече партньорка. Двамата излезли, за да обикалят и намерили 24-годишната Агнес Адамс, която работила като проститутка. Джозефина я познавала от времето, когато работили заедно като стриптизьорки в нощен клуб. Агнес се съгласила да тръгне с тях, което е било огромна грешка, защото малко по-късно се озовала полугола и окована в мазето на Гари. През март 1987 година Джозефина е разбрала, че е спечелила необходимото доверие на Гари, за да може да осъществи плана си, който е крояла в продължение на 4 месеца. Тя го помолила да я заведе да се види със семейството си, защото много й липсвало, а в замяна ще му помогне да се здобие с поредната си жертва. Удовлетворен и доволен от предложението, той се съгласил. Оставил Джозефина близо до апартамента й и казал, че ще я чака на една бензиностанция недалеч от мястото, където я оставил, за да отидат и да намерят обещаната секс-рубиня. След като Гари я е оставил близо до апартамента й, Джозефина се прибрала и разказала абсолютно всичко на приятеля си, какво й се случило до момента, а след това се обадила и в полицията. Гари Хайдник е бил арестуван малко след полунощ на бензиностанцията, където е чакал Джозефина да се върне. Когато пътували към полицейското управление, Гари попитал полицията дали си го арестували заради неплатени детски издръжки и те му отговорили, че става въпрос за нещо много по-сериозно. Около 5 часа сутринта на 5 март 1987 година полицията нахлула в къщата на Гари, разбили вратата и спасили 3 жени. Също намерили и останките от тялото на Сандра. Първоначално полицията си помислила, че става въпрос за побъркан военен, който се издържа от пенсията си. Впоследствие установили, че Гари разполагал повече от $500 000 в инвестиционната си сметка. Процесът срещу Гари Хайдник е започнал на 20 юни 1988 година, като защитата му пледирала невменяем. На 30 юни 1988 година Гари Хайдник е признат за виновен и осъден на смърт чрез летална инжекция. На 6 юни 1999 година в 22 часа и 29 минути Гари Майкъл Хайдник е екзекутиран чрез летална инжекция. Когато съобщили на бащата на Гари за присъдата на синът му, той казал, че изобщо не го интересува. Баща му се отказал от него пред медиите, като заявил, че всеки, който извършил подобно нещо, заслужава да бъде обесен.
Гари очаквал екзекуцията си в затвора 11 години. През това време жертвите завели дело срещу него за обезщетение за частична глухота, която причинил чрез мъченията с отвирка. Жертвите на Гари също са свидетелствали срещу Джозефина Ривиера, като са твърдяли пред съда, че тя съвсем съзнателно и доброволно му е помагала в измъчванията, с изключение на Джаклин Аскинс. Тя е отрекла и е заявила, че Джозефина не е имала избор и е била принудена от Гари. Всъщност аз не успях да открия точна информация дали Джозефина Ривиера е получила някаква присъда или не. Мисля, че не е била осъдена, но не искам да ви подвеждам, затова не знам и не мога да ви кажа със сигурност. Ще ми бъде интересно да напишете отдолу в коментарите дали според вас Джозефина е трябвало да получи някаква присъда и дали е постъпила правилно. Това беше всичко от мен за днес. Пожелавам ви весело посрещане на новата година. Бъдете живи и здрави. Чао! До следващия път!